Добро утро и от мен. В днешния ден времето ще се задържи предимно облачно, а валежите ще спират. От север, северо-исток ще започне да нахлува по-студен въздух, който ще обхване цялата страна. През деня очакваме максималните температури да бъдат в интервала между 10 и 14 градуса. В района на София ще бъде около 10 градуса, а налягането ще се задържи близко до средното за месеца. Тази нощ валежите над цялата страна бавно ще спират. В планинските райони остава предимно облачно с валежи от дъжд, а по най-високите части валежите от дъжд се преминават в сняг. Температурата на 1200 метра днес ще бъде около 3-4 градуса. В Европа, над по-голямата част от континента, облачността ще бъде променлива с валежи от дъжд. Повече слънчеви часове се очакват в района на Британските острови и северните части на Испания. Слънце ще има също така и в южните райони на Италия. В останалите части предимно облачно време с валежи от дъжд. Такова ще бъде времето и при нас на Балканите. В утрешния ден отново ни очаква предимно облачно време. В сутрешните часове ще бъде хладно, а през деня температурите ще се повишат до 10-12 градуса. Сряда, четвъртък, петък променлива облачност на по-голямата част от страната са слаби превалявания от дъжд. Четвъртък и петък очакваме слабо повишение на дневните температури. Това е за сега от мен. Желая ви успешна седмица!